аз съм Кими БГ, тук при мен са Агент Бъс БГ, Прокрафт БГ и как се кажеш ти, Хими ТВ. Да, Хими ТВ. И днес ще играем в RTP. И нека сега първо да си взема аз едно хубаво. What the fuck? Това е, ако ми кажа, че това е Ford Mustang, да знам. Ама при мен, брат, нищо не ми е заредил. При мен няма нищо заредил, няма Ford Mustang. Всичко ще е нормално. Добре. Окей, хора, вече разбрах. Яки коли, брат. Добре, то са едно, як. А някой ме килна, ако не ми е ясно, кой ме килна? Абе, то няма никакви скинове, бе. Никакви... Аха. Да, там е много яко. И аз съм на дроп. Да, и аз мога да се взема коли. Значи ще взем. Гледай, брат. Добре. Значи хора ще вземем... каква кола ще вземем, бе? Взел си голф и бягам тук. Взех си голф и бягам, брат. Май гад, ще ме къде? Газ? Не отивайте на дроп, той ще ме убие. Идвам! С голф. И той дига 360 км в час. Той подпали, брат. Аз пак с планинско колело среда съм доволен, ти се прибиеш. Аз тук има един лупинг, аз няма да го направя. Вижте! Направих го! Аз съм бог! Направих го! Аз я заключвам, да знаете. С накладена лок. Сега слизам. Аз слизам! Телепортете! Бързо някой ще се телепортира! Някой ще се телепортира бързо! В моята кола, бързо! Дрифта! Какъв е този дрифт? Телепортирайте се за дрифтинг. Не знам. Хора, аз дрифта!
дрифтя. Който иска да се телепортира при мен, да види колко съм бърз. Уу! Здравейте! Я гледай. Да, видях. Що излиза, бе? Тя е голф. Гледай, брат. Аз не мога да... Истината е, че не мога да дрифта. Дай да правим с 200, бе. Добре, аз слизам от колата, защото те ще гръмне всеки момент. Сега скачвам и гръмна. Пуу! Аре, бе. Ферари! Аз си взех Ферари, защото е най-якото нещо в света. Има Ферари и имате и любимата кола. И тя е бах яката, гледай. Антонио, виж Ферарито какво е, бе. Така е тонен горе, то може да се тонен горе тук. Така е. Това не става. Моята... Ние танцуваме. Тъпо се до мен, ще видиш къде си. What the fuck? Гледай отпред, какво ми е? Чекай сега, ремувам си всичко. Бягай! Това ще те убие, бягай, брат! Hey, bitches! Ева, за кой ми копира скина, бе? Той сбяга, бе, той злоенен, бе. Следвам го! Бързо всички по него! Газ! По него! За кой ме уби, бе? Иво, за кой ме уби? Уби ме, не виждаш ли? И брат, сега не мога да се репортирам питоно. Сега слези от колата. Не мога да се репортирам питоно. Всички елате да се срещнат на спална. Не на спална, на плажа. Аре! Идваш ли, ей? Елате отпред на паркинга, аз съм там. Тук съм, бе. Вие под... Качвай се, ай.
идвай при мене. Ела при мене. Аре, следвай ме, следваш ли ме? Чакай, взимай си оръжие да трепим, отиваме да трепим. Аз се взема, чакай. Уипън. Чакай, взимам си оръжие. Чакай сега. Ради Ферари! Ради Ферари! Има. Сигурно. За мен. Ама откъде си виждам патроните, бе? Тук как се стреля в този сервер? Айде, бата да излезем от зеленото. Аз поне нитро не се съжих. Отиваме излизаме от тук да трепим хора. Не чули какво ти кажа. Аре, идваш ли? Следваш ме, окей. Качех се! Натиснах за! Летаме, бе! Право финги! Не! Чакай малко! Ама ние отиваме във военната база. Тъй че... Лукнете се колите! Бързо напиши лук и бягай! Па ще видите на клипът ви пинги пратък. Аз идвам при теб. Ние отиваме към военната, ама... Аз тук са... Елате на военната. Отивайте във военната, ей! Отивайте във военната да дрифтим, да кинем арте! Не си до мене, ти си извън мене. Спин! Аз ще пада в някаква дупка, да знаете. Та-да! Не станах прав. Това е оригиналният част от Ферарито. Така, харесва ли ти Ферарито? Окей. Мен ме кефи всякака, защото ме е любимата кола. Мале, гледай са. Лупинг! Пау! Чакай, аз това се направя тъмно червено. Моята е тъмна! Гледай! Да, ма виж гледай моето Ферари, какво е. Яко. Аз тук съм нощен вълк. Аре, следвайте ме сега да обикараме с колите. Да се правим на бързи яростни 19. То няма такова, аре.
да го създадем, а искате ли? Пускай Ферадито, е. Аре се правим на бърза, аре си на дрифтинг. Аре, бате! Идвай тука! Аре, едно състезание! Аре, едно състезание! Уу! Фей, запри, бе! Аре, едно състезание, искаш ли? Аре, едно състезание, ама на обратното. На обратно. Ма ние ще правим състезание. Ние ще правим бърз яростни 19, ти не разбрали. Арса. 3, 2, 1. Старт! Чакай тогава да се пусна в двете, чакай. Чакай. Чакай се, ела тука при мен. Чакай да дойде. Чакай да дойде на пътя. 3, 2, 1. Старт! Мари! Как бе? Това е тази кола, бе! Чакайте, взема друга кола, бе! Аз не тия. Смъртно танка ще ви направя на луди, бе. Чакайте да си направя колата, бе. Тук съм, чакай да се тунгом. Куплете, бе! Така ли ще правим с читове? Мали, сега си направих супер мощната. Чакай са. Три, две, едно, старт! Моето много дрифти нещо. Ема моето е... ти използваш читове. Абе, вие използвате читъри, бе. Аз не знам, ще ви бия. Здрасти! Абе, за кой ми кажа, че си като има, ей? Това само се докосне някъде гръмваме, не. Вот е дрифтърска! Чакай, то свъртно, то си сам не става. Арте състезания с мотори! Състезания с мотори! Сега ще видите кой е истински километър.
подбори да си килиме котката, аз съм с Хими ТВ. Искате ли? Хими? Искате ли да сме подбори? Аз и Хими срещу вас двамата. Искате ли? Арте! Не казваме? Не бе, аз съм от тебе, бе! Бягай, бягай! Бягай! Газ! Бързо! Газ! Але, лътри, бе! Аз ще ги цепа тъй. Обръщай се. Ма трябва за това си дам да се килим. Нищо. Бате! Аха, леко ти ще пръкнеш тук. Сори. Бе, помислите за Иво. Бързо, идвай. Бързо. Качи се бързо. Качи се бързо са. Не. Качи се бързо. Веднага. Тази кола слиза. Ела тук, бе. Прогулям. Бате, натисни да не падаш от това, аз не паднах, аре качвай се. Натисни един F1 и натисни Fall off bike. Арчон си идва. Тът те предпочита, аре идва, бързо въди оръжието. Аре въди оръжието, бе. Що това слабо оръжие точно можа да извадиш? Hello! My friend! Къде стреляш ти? Не мога да ни оцелиш. Не трябваше да ми кажеш, че може да се прави. Аз ще прескоча къщи или всичко ще прескоча. Oh, my friend! My friend!
си, да. Кили го! Къде е това чао? Ей, ама той е нуб, затова се телепортира, защото е нуб. Ако чуете гласове, съжалявам. Сега ще видите кой ще ви търси изтребител, бе. Здравейте! Hello, my friend! Гледайте, бе! Втората световна война тук става. Hello! Аз съм с изтребител и гледайте какво правя. Идете всичките на реси и елате да видите какво правя. Аз не виждам нищо. Гледай какво правя, братчик. Паркираме! То добре, че тук е писта и за паркиране. Дау! Що ме таковаш, бе? Леко става долу. Не! Не! Мислех, че те са мали. Тук е много черно стана. Бегай! Не! О, схидъра ли си, бе? Кой искаш, бе? Пайдур. Що ме биеш, бе? Мисля, че ти си химик. Така ли ще ме биеш? Кенега! И ще затваряш ли? Ако искаш да ме зунеш на мен, те са ги трепим. Идвам!
с хидра, идвам! Ти не виж ли какво става по пътя, бе? Не видиш ли какво става, бе? Убих ли те? Стрелям! Браво, Броги! И аз съм на пистата. Там има един, къде ще убие. Бързо бягай! Нали казахте, че няма да излизам от... Няма да игра в друг сервер, освен в RPP, докато снимам. Аз няма да излизам, тъй чай. Не играй в този тъп дърец, е готов. Не! Само има на клик. Нагоре! Не! Добре, хора, това мислите за клипът. Надявам се да ви е харесал и чао!